Здравейте! Намирам се на булевард Ломско шосе 138 в непосредствена близост до улица Бородински бой, където ще ви покажа нашият нов търговски партньор книжарница Слънце. Сега ще ви покажа нашият знак на MyWorld и ще влезем вътре, за да видите какви продукти и услуги предлага книжарницата. Тук можете да намерите абсолютно всички пособия за ученика, помагала, тетрадки, учебници, които можете да подвържете машинно. Можете да изпринтите цветно и черно-бяло документите и да използвате, разбира се, ламинат за вашите документи. Също така има офис консумативи, ученически раници, забавни книжки, настолни игри, прекрасни детски колички за момчета специално, огромен избор от моливи, фломастри и цветни бои. Също така за вашият празник можете да намерите невероятно красиви картички, и подаръчни торбички, които можете да изберете в съответствие с вашият ден на празнуване. Сега аз ще си закупя моите тетрадки, помагала и ще си сканирам касовият бон, където ще ми върнат пари обратно. Ето, закупих моите тетрадки, помагала. Получих касовия бон, който ще сканирам и ще получа, разбира се, и пари обратно. Използвайте лоялната програма на MyWorld, за да можете да пазарувате разумно и да спестявате интелигентно. До скоро при следващият наш търговски партньор.